Грубо казано, на размножаването. На размножаването. Здравейте, млади господа! Имате ли нещо против да ви зададем едно въпросче? Въпросът зависи от какъв аспект. Исторически аспект. Март месец честваме един чудесен български празник. Какъв е той? 3 март, разбира се. Ама преди това е 1 март. Какво се е случило на 1 март? Да изпратиме с окротчество благо зимата и да посрещнем баба Марта с слънце и мартеница. И за това цветовете са абсолютно контрастни. Бяло и червено. Червеното какво символизира? Червеното символизира, грубо казано, на размножаването. На размножаването? Разбрахте ли за какво става? Айде, обяснете ни подробно за размножаването. А за 3 март, колко години се навършва тази година от освобождението? Грубо казано, не мога да отговоря на въпроса конкретно. Коя година е освобождението? Моля? 78. Чудесно. Страхотно. Добре. Изглеждате начетен човек, наистина. Отдалече ви виждам. И двамата така изглеждат. И двамата ли изглеждате така? Ние сме един чудесен български бранд, Видас, и понеже подкрепяме българското като български производители, искаме да ви направим по едно подаръче днес от нас. Ето, заповядайте. Това са български напитки, без бяла захар, без консерванти, без цветители и без всякаква синтетика.